Единственото предаване за класическа и джаз музика в национален ефир връчи наградата музикално събитие на годината 2020 на директора на симфонията Враца Христо Павлов. Престижното отличие бе присъдено за успешния концерт с премиери на български композитори, представен през миналия септември в зала България. Класирането е извършено изцяло от зрителите на предаването. Все по-малко се свири музика от български композитори. Аз лично много съм вълдушевен и горд от това, че точно този концерт взе награда в тази категория. В категория класическа музика Врачанската симфонията се конкурира с най-големите музикални институти в България. За нас тази награда първо е признание за правилно положен труд в правилната посока. Защото конкуренцията на най-сериозните други състави и изпълнители български означава само, че сме се справили добре или повече от добре. На второ място винаги има и удоволствието, разбира се, че има оценка за нашия труд. Най-важното е, че това е индикация за правилната посока, в която вървим, в която се развиваме като оркестър. Стремежът на врачанските музиканти е да доставят на местна почва диригенти, солисти и произведения от най-високо качество. Следващият концерт на оркестъра Среща на поколенията отново ще представи изцяло само български съвременни автори и техните произведения. Тази година имаме премиера за първи път в света, новия концерт на Румен Бояджиев за пиано, сега тази седмица във Враца, но след още една седмица представяме тази програма плюс още едно-две произведения в София, отново на Международния фестивал Софийски музикални седмици. Концертът ще се състои на 11 юни в залата на читалище Развитие, а на 19 юни и на Софийска сцена в легендарната зала България.